Кажи ми някои думи за този матч, миналата година участва, тогава загубихте, сега печелите. Да, днес така очудващо добре играхме. Отбора на София Запад така е доста класен отбор и все пак футзалата е различен от нормалният двубой. Мисля, че се представихме добре, получихме един добър матч, зарадохме нашите фенове и им благодаря за подкрепата. Още им пожелаеш за празниците на феновете? Весели празници, всички са живи и здрави, весело посрещане на новата година и се надяваме лятото да ги поздравим с една титла. А как гледаш на този жребий за купата срещу Литекс? Така, за да искаме да ставаме шампиони, трябва да минем дори през Литекс и останалите отбори.